домакини, драги приятели! За мен наистина е една голяма радост и бих казал чест, че съм включен в тази поредица от лекции, касаещи развитието, навлизането и влиянието на технологиите над съвременното общество, религиозно и, както го наричаме, непрактикуващо. Моята тема е с подзаглавие, която е Светът, човека, технологиите, липсата на богословие в нашия живот. Направих това подзаглавие, защото ми се струва, общувайки с много хора, различни хора, виждам, че ни липсва познание за истинското. Вплели сме се всички ние в едни клишета, в едни битовизми, църковни, материални, и можем да кажем, че не можем да направим една крачка като мъдри, разумни и най-вече богословстващи същества, такива каквито в крайна сметка трябва да бъдем. Разбира се, това не значи, че човек трябва да бъде ултрахристиянин и православен, за да бъде богослов, а просто трябва да бъде себе си. Във всичко сме погледнато реално вещи, но в крайна сметка в нищо полезни. И характерът на моята тема, на моята беседа тази вечер е по-скоро с един така катехизаторски привкус. И бих искал да започна с цитати, които са от велики личности, цитати, които не са от Библията, не са от Свещеното писание, а са от Алберт Айнщайн и Исак Нютон. И те са следните. Науката без религия е куца. Религията без наука е сляпа. Бих искал да знам мислите на Бог. Останалото са подробности. И другия цитат е: Господ управлява всички неща и знае всичко, което е или може да бъде направено. Преди време, преди няколко години, един български епископ, сега вече който е и митрополит в Българската православна църква, има своите духовни ангажименти в една българска митрополия, при едно посещение в Москва, където аз бях тогава студент, чете лекция "Спорт и вяра". И тогава като млад монах се чудих, беше ми странно какво ли общо има спорта с вярата, какво ли толкова е чел този човек, за какво толкова е говорил. Но в последствие, размишлявайки, четейки, навлизайки в богословието, видях, че има много общо в вярата и спорта. Най-вече от думите на светия апостол Павел, който казва: ако пък някой се и състезава, той не бива увенчан, защото се не състезава по правилата. Тук апостолът нарича духовното преуспяване и възрастването на човека към Бог състезание, което трябва да се извършва по установените правила. Духовните трудове са вид упражнения, които възвисяват човека и човешката същност. Споделям тези първи мисли, защото и днес може някой да се попита какво общо има църквата, вярата, богословието с технологиите, с научно-техническия прогрес. Когато трябва да отговорим на това, то това е думата много. Най-малкото, което можем да отбележим, е фактът, че първите вдъхновители на съвременното технологично израстване, развитие и прогрес са вярващи хора, монаси, свещеници, обикновени люди с дълбока и съкровенна чиста вяра в Бога. Не случайно започнах и с думите на Айнщайн, на Нютон, за да се покаже, че наистина има един предел, който човек не може да надскочи, не може да надскочи себе си. И оттам нататък започва чудото, започва вярата. От времето на своето основаване църквата е поощрявала своите последователи, своите чеда да творят, да създават. Затова и съвременният свят със своето съвършенство и гениалност е постигнал това и е достигнал до тук поради свободата на християнската личност да бъде себе си, да не бъде ограничена и потискана.
През годините има исторически моменти, които са пречили на стремежа към познание и съвършенство, особено през средновековието. Но те не са били породени от вяра, богословие и духовност, а от човешка злоба и най-вече от човешки егоизъм. Много съвременни религии днес не дават възможност на своите последователи да се развиват, карайки ги да живеят в привитимизъм, както духовен, така и социален. Примерът обаче, който е следван винаги в църквата от християните, от години, от векове и днес, е примерът на самия Творец, за този, който всичко е сътворил. И Христос казва за него: „Моят Отец досега работи и аз работя“. В първите редове на Библията дори четем: „В начало Бог сътвори небето и земята, а земята беше безвидна и пуста, и тъмнина се разстилаше над бездната, и Дух Божий се носеше над водата. Рече Бог да бъде светлина и биде светлина“, и така нататък. Всичко това, без да се задълбочаваме в библейски цитати, в библейски доводи, които са безброй много, ние виждаме, че човек е призван да подражава на своя Създател. Да бъде в живота на човека основен пример самия Творец. Защото е речено отново в Свещеното Писание: да сътворим човек по наш образ, по наше подобие и да го сподарува. Щом Бог е сътворил човека по негов образ и подобие, това ще рече, че той има пълното право и задължение да следи, да върви и да прави това, което Бог е правил. И още думите на юдеите, думите на Христос към юдеите, които той отправя, когато го обвиняват в негови думи: „Не е ли писано, казва, във вашия закон: аз рекох богове сте“. Когато говорим днес за обожение на човека, имаме именно това предвид: човек да живее, да се развива и да достига до съвършенството на Бога. Тоест всичко говори, че венецът на Божието творение, човекът, трябва да расте и се развива в посока Творец. Бог твори и човекът е призван да твори. Бог е любов и от любов всичко е сътворил. Следователно, човека трябва да обича и всичко от и с любов да твори, да създава. Когато говорим за творя и създавам, има едно неразбиране на тези думи. И трябва да знаем, че първото, творя, обхваща в себе си да направиш нещо от нищо. Второто, от нещо да създадеш нещо. В първия случай това може да прави само и единствено Бог. А във втория към това се присъединява и човекът. Преди време прочетах една много хубава мъдрост, която гласи следното: хората казали на Бог: „И ние ще направим човек от кал, както и ти, и ще видиш, че и ние можем да творим“. Тогава Бог се съгласил и казал: „Добре, направете си, няма проблем, докажете себе си“. Но след малко отговорил: „Чакайте. Я първо си създайте кал и тогава си направете човек“. Това е потвърждение на думите, че само Бог сътворява от нищо нещо, а човекът създава от вече съществуващото творение. Това, което силите, разбира се, му позволяват и разрешават. Направих този общ увод, за да подчертая, че развитието, просперитета е нещо, което е присъщо и задължение на човека и без което човечеството не може. Но простата причина, че всичко в него е подражание на Бог. Един християнски древен мислител от първите векове казва: човешката душа, човекът по природа е християнин. Душата на човека по природа е християнка. И говорейки за това, казваме, че Бог е този, който е началото и края. Той е всичко. Както и в Евангелието срещаме, Той е алфата и омегата. Този, който дава свобода за достигане и откриване на недвижимото и недостижимото
и невидимото. Само и единствено тогава човек може да прозре. Виждам обаче, че човечеството от момента на своето съществуване има един основен проблем. И този проблем е гордостта. Защо се явява гордостта? Откъде идва гордостта? И кое влияе тя да изпъква и в много случаи да наделява? Тънкият момент е, че човекът е създаден с свободна воля. Това е свободата, дадена му от Бог, която никой не може да му отнеме. Ако сам той, разбира се, не пожелае това. Тази свобода бе пагубна за човека, когато той наруши Божията заповед в рая и бе изгонен оттам. Погазването на свободната воля предизвиква отпадане от Божията любов, създавайки един друг образ от човека – гордостта и липсата на покаяние. Проблемът обаче не е в съгрешаването, падението. Много хора бъркат, че това е проблема. Но проблема е в липсата на покаяние, липсата на смирение. Ако си спомните един образ от първата книга на Библията за Адам и Ева, те са започнали да се оправдават един друг. Адам казал: жената, която ти ми даде, тя ме накара. Жената казала: ми змията, тя ме накара. И всъщност се получава нещо, което повлиява в последствие те да бъдат наказани с изгонване от рая. Така че най-големият проблем всъщност е именно това. И това и до ден днешен, от тогава до ден днешен е най-големият враг на човека. Впоследствие всичко това се отразява и древните са казали, а и днес църквата казва, защото те хората, като получиха свобода, презряха Всевишния, пренебрегнаха закона му и оставиха пътищата му. И това е от Стария завет и един цитат от Новия завет. Пазете се, казва обаче, да не би някак тая ваша свобода, която имате чрез вярата, чрез Евангелието, да стане съблазън за немощните. Забравих да, започвайки така своята беседа, да подчертая, че в това, което излагам пред вас, съм се постарал да бъде максимално не просто достъпно, да бъде преди всичко в своята част отговарящо на ваши въпроси и в същото време каращо ви да си зададете още въпроси. Та превъзнасянето на човека пред Бог, който го е създал, води до необратими процеси на страдание, падение, мъка и загубване на Божия образ и подобие и присъединяване към разруха и самоунищожение. Когато човек проследи цялата човешка история с възхода, падението, с тържеството, страданието, с тържество и страдание, вижда стремежа все пак на човека да се откъсне от старото и неградивното и да погледне напред към вечното и божественото. Към това, пак казваме и подчертаваме, все пак сме призвани и не можем да избягаме от него. Говорейки обаче за технологиите, за технологичния растеж, усъвършенстване, всичко това, което споделих с вас, има голямо значение, защото то ни открива необятните дълбини на свещеното и първоосновното, без което няма човек, няма просперитет, няма стремеж и живот, няма най-ценното, което Бог винаги цели и затова е дал на човека свободна воля и личност, няма я личността. Споделих с вас, че християнството дава правото на всеки един свой последовател да твори и се развива. Знаем притчата, казана от Христос за талантите, където господарят, давайки пари на 3 свои слуги, искайки да види какво ще направят, 2, на които дал 10, 5, печелят и придобиват, а 3 зарива таланта в земята. 2 са възнаградени, а неразумният, както е наречен, ленив и лукав, е наказан, като му е взето и това, що има, и е дадено на този, който придобил повече. Това е потвърждение, че нашата вяра,
ни дава правото и ни предлага пътя, по който да се възвисяваме, да творим и благоденстваме. Пътя на истината. Но винаги мъдро, винаги разумно и разбира се със смирение. Не с овчедушие, защото много пъти се бърка смирението с овчедушие. Когато говорим за смирение, нямаме в предвид овчедушие, а имаме следното. Думите на Христос: да се държим и да стоим в истината. Ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. И Бог се противи на горделиви, а на смирени дава благодат. Само и единствено тогава това, което творят нашите ръце, ще бъде полезно. Както за нас, така и за околните около нас. Ще бъде пример за подражание и място за удовлетворение. Думата технология, както знаете, е гръцка, има гръцки корен и се състои от две думи, което ще рече майстория, правя, имам умение в нещо, изучавам, изследвам, запознавам се. Това е по-скоро светското обяснение. А духовното: създавам, творя, развивам се в името на Бог, на Логоса. Логос, логия, значи в древната, особено християнска, първите векове практика е свързана с Христос, с Словото Божие, което заедно с Бог Отец твори, съгражда и действа. Духовниците, вярващите християни, когато развиват своя талант, винаги са спазвали и спазват и до днес този духовен модел. И чрез него са допринасяли за световното развитие и технологично израстване, което цели само едно – човечеството да постигне съвършенство и да види божественото, да види вечното, да стане наследник на Възкресението. И отново казваме с подобаващото смирение, мъдрост и духовно отношение. Защото в Библията има една картина, една сцена, един исторически момент за Вавилонската кула, когато хората проявиха своята гордост и своята надменност и знаем какво стана, какво се случи. И то не защото Бог така пожела или ги наказа, а защото те сами навлякаха поради своята гордост сами от себе си наказание и можем да го наречем и гонение. Връщайки се на първите цитати, виждаме, че всеки един от великите мъже, великите изследователи, великите творци е търсил и изследвал невидимото. Това, което движи, това, което обновява. Дали е бил в синхрон или не с религиозните убеждения, принципи и модел, за времето си в случая не ни интересува. Знаем Айнщайн какво правят с него, за неговата вяра, знаем и много други като него, които са били гонени, които са били преследвани, за това, че не са били в канона на времето. Но споделихме и защо са били гонени, откъде идва това нещо. Важно е това обаче, че въпреки всичко, промяната от развитието е да осъзнаеш ползата и да страниш от вредата и да изпълниш предназначението си на земята. Самият Айнщайн казва: аз изпълних своята задача на тази земя, на този свят. И за да съм точен в думите си, отново цитирам Евангелието, което казва: за чисти хора всичко е чисто, а за осквернени и неверни няма нищо чисто. Тям са осквернени и ум, и съвест. От всичко казано се вижда, че църквата Христова и духовността не спъват човека в неговото технологично развитие и не му пречат. Напротив, толерират го. Когато днес се чуват различни думи, че църквата в своето богословие, в своите традиции е консервативна, чужда на науката, на технологиите, се показва незнание. Липса на познание, както на историята, на светската история, така и на църковната, на духовната. И просто почиваме на някакви установени поред причини клишета,
които за съжаление не показват истинното. Както и в някои случаи предубеденост по отношение на вярата, по отношение на Бог, на богословието. Въпросът обаче не се състои в това дали едно нещо може, дали не може, дали е редно или не. Спомням си един обикновен селски дядо поп, извършил нещо, което не било според установения ред, традиция, канон, и заде чиста съвестта, му пише до епископа, до митрополита писмо и може ли? Въпросът бил може ли? И разбира се, получава отговор, който не може. Той вече го направил обаче и каза, то, че може, ама не е редно. Така че познаването на богословието ни кара да се развиваме, да творим, да се ползваме и да бъдем преди всичко обаче духовни. Развивайки се, да не ставаме роби на това, което е около нас, това, което правим, това, което градим, а да се ползваме по начин, чрез който да израстваме като личности най-вече. Само свободният човек е личност, а обремененият, той е роб и по-скоро е роб на своите страсти. Резултатът е, че технологиите сами по себе си ни променят. Никой не може да го отрече това. Всички го виждаме. А каква ще бъде промяната в това? Зависи само и единствено от нас. Ако искаме да имаме полза и да носи полза, така ще бъде. А искаме ли да вреди и да е вредна, така ще бъде. Всичко зависи от нас. Всеки сам прави своя избор, сам понася последствията. За съжаление, последствията на някои, по някои път ги понасят много хора, милиони. Но отговорността е на всеки един в неговия избор. Много пъти хората питат, когато идват в църквата, кой път да избера, кой път да хвана. Дори и ние понякога и духовниците се питаме. Но когато човек наистина живее духовно, когато човек наистина има истинска вяра, за която Христос е казал, че вярата ще бъде с дух и с истина да се почита Бог, тогава виждаме, че който и път да поеме човек, Бог му помага. Дали поема добрия път или лошия път, Бог му помага, винаги е с него. По простата причина, че Бог е любещ баща и когато си в добрия път, Той ще ти помага, ще те благославя. Когато си в лошия, Той също ще бъде до теб. Има една книга, която се нарича Патерикон, т.е. сцени от живота, случки, събития, поучения от светите отци, където един монах предава от себе си на всички нас един разказ, който е свързан с това, че той се оплаква, че Бог го е забравил, че Бог го изоставил. И Бог му дава да види една картина в пустинята, вървят двама човека, стъпки се виждат и казва, ето, ти си, това са твоите стъпки, другите са моите стъпки. Вървим заедно по пътя. Срещат една река, преминават реката и се виждат обаче само едни стъпки. И тогава монахът казал, да, ето, виж, в най-трудните моменти аз съм сам. Твоите стъпки ги няма. И тогава Бог му казва, напротив, това са моите стъпки, защото те носих на ръце. Така че, поради факта, че Бог е сътворил, създал всичко от любов и човека, въпреки нашето отстъпление, неверие, неосъзнатост, Той винаги е с нас и ни помага. Пак казвам, дали ще избереме добри или лоши, дали пътя в ляво или пътя в дясно. Бог винаги стои до нас и ни помага. И също така е много недуховно, не богословски да се мисли, че Бог в свое време наказва човека. За да отговори на този въпрос, светия апостол Павел казва, никой не може да каже, че е наказан от Бог. Бог никой никога не наказва. Наказвате се вие поради вашите грехове, поради това, че сами навличате това, което имате. Така че всъщност всичко, което трябва да бъде направено,
трябва да бъде направен от всеки един от нас. Има свободен избор всеки, свободна воля и последствията, разбира се, носи сам той. Технологиите, за които говорим, по-скоро, ако се гледа човек, ни тласкат по примера на създателите, на техните създатели. Към това колко е напреднало човечеството, да мислим и разсъждаваме, и в същото време колко е слабо и несигурно. Всички това го виждаме. Няма как да не го усети човек. Това ще рече, че да се ползваме от всичко, което имаме, което е около нас, което е създадено от хората, за хората, с лична отговорност. Никога без такава. И когато постъпваме без лична отговорност, ние всъщност правим едно пренебрежение към човешкия образ. Състоянието е, че всеки, изхождайки от Евангелието, е придобил нещо или в един момент, когато се поогледаш и осъзнаеш, виждаш, че всичко имаш и в крайна сметка нищо не притежаваш. И завършвайки, ще кажа, че Христос в Евангелието до Марко, в Евангелието от Марко, казва едни думи, които са винаги актуални. И винаги, дали е вярващ човек или не, дали има някакво отношение към духовността като цяло или няма, достига до тях, които са, защото казва, каква полза за човек, ако придобие цял свят, а повреди на душата си. Това е нещо, което всеки един винаги трябва да има в себе си. То, ако няма, идва момент, когато животът му го предлага. Благодаря ви за вниманието.